CBG Radio, Christian Radio, yeah. CBG Radio, yeah. Christian Radio. Слава да бъде на нашият Господ, скъпи брати и сестри, скъпи приятели! С богобоязън и страхопочитание заставаме в присъствието на Бога, за да изявим онова, което Бог е сложил в нашите сърца. Светът живее в несигурност. Светът живее в обърканост. Светът се нуждае от Божият мир. Не случайно и нашият Бог казва: мир вам. Моят мир ви давам. Не както светът ви дава, да не се обоят вашите човешки сърца. Нека това послание да достигне онези, които търсят Божият мир, които търсят пътят на спасението, които желаят да намерят истината и да живеят в нейната свобода. Защото Бог, във великата си милост, продължава да удължава благоприятното спасително лято, обявено за човеците по лицето на цялата земя. Бог продължава да умолява и протяга своята божествена ръка. Бог продължава да предупреждава и люби. Хора, покайте се, защото Царството Божие приближи. Живеем в уникални времена, в които Господ разкрива благоволението на своята небесна воля. Защото Бог толкова възлюби света, щото даде своят единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог търси своето велико творение, защото в шестия ден на своето творско намерение Той взе едно уникално решение, несравнимо с всичко от всичките му взети до тогава решения. Той каза да направим човек. По образ и прилика наша да го направим. И вдъхна Бог човека жизнено дихание и стана човека жива душа. Великото милосърдие на Бога, изразената Божия любов, великата тайна, която беше укривана в вековете, дойде на тази земя, за да докара слава върху човешкият род. Всички, които обичат истината и божествените принципи, непременно знаят отговорът на тази тайна – при въплъщението на Творец-Създател в човешка плът и човешка кръв. Светото Писание по този повод ни казва: и Словото стана плът и пребиваваше между нас и видяхме славата му. Славата като единородният от Отца, пълно с благодат и истина. Творец-Създател дойде със своята миротворческа мисия. Моят мир, който изпълваше Неговото сърце, Той желаеше да преде на всички, които се обърнат към Него и потърсят спасението в това превъзшено и поставено над всички имена Исус Спасител, Христос Помазаник. Той говореше от своите велики думи на Христовото учение. Със същата сила и съзвучие говори и днеска на човешкия свят. Аз съм пътя, истината и живота. Аз съм светлината на тази земя. Аз съм възкресението. Който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. Тези святи и благодатни Божии думи завладяват сърцата на милиони и милиарди хора по лицето на цялата земя. Обновява се човешкото мислене. Тъмнината отстъпва на великата светлина, слънцето на правдата, което изгрява в човешкия живот с изцерителни криле. И това слънце на правдата е нашият Господ Исус Христос. Човечеството се нуждае от благата вест. Човечеството се нуждае от тези велики истини и Христова любов, от тази съвършенна радост, която доставя смисъл в човешкия живот. Такова учението Христово. Учение на радост, смирение, кротост, свобода и любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. Думите Христови днеска остават отпечатък и следа в живота на онези, които се смиряват пред величието на всемогъщият кръст. Не случайно и Библията ни говори по този повод, защото Словото на кръста е безумство за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Нуждаем се от думите Божии,
Защото сам Христос ги представя като единствената форма на помирение между небето и земята. Сам Той каза: тези, които слушат думите ми и ги изпълняват, бих ги оприличил на човек, който построи къща си на канара. Заваляха дъждовете, задухаха ветровете, придойдоха и водите, но тази къща устоя, защото основата им беше канара. Но нашият Господ продължи и в другата страна на въпрос: всеки, който слуша моите божествени думи и не ги изпълнява, бих го оприличил на човек, който построи къщата си на пясъчна основа. Заваляха дъждовете, задухаха ветровете, предойдоха и водите, и тази къща не устоя, и падането им беше голямо. Скъпи брати и сестри, приятели, време е човечето да осъзнае, че има една основа, в която благоволи небето и всемогъщото Божие пратеничество. Основата Исус Спасител, Христос Помазаник, Бог на милосърдие, онзи, който изгражда закон и го изпълнява. Аз съм, който съм, да нямаш други богове, освен мен. Виждаме насилие, виждаме разбити човешки съдби, виждаме как кълна на надеждата, който покълва след секунда е стъпкан от краката на човешкото безчестие. Защо е всичко това? Защото се изпълняват пророческите думи, изказани чрез пророк Иеремия. Навсякъде е страх и трепет. Лично аз, говорейки тези думи, се мотивирам от едно послание точно от пророк Иеремия. Тези думи 25 години назад ожиляха моето човешко сърце и не ми дават покой ден и нощен да говоря благодатната вест, истинските Божии думи, изпълнен с чистота, благосъстояние, милост и божествена сила. Аз ги наричам най-страшните думи, записани в Библията. Пророк Иеремия, вдъхновен от всемогъщият Божий дух, заявява: измина лятото, измина и жетвата, но ние не се избавихме. Скъпи приятели, вие, които слушате това божествено послание, знайте, че човечеството живее в крайният свършек на Господнята жетва. Скоро божественият сърп на божествената жетва ще отсече последните класове житни на Господнето небесно царство и сложи в хамбара на Божията вечност. Ще останат плевелите, които вятърът на Господният гняв завинаги ще отвее. Защото Бог нам дава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Човек има право на избор. И този избор е избор между живота и смъртта, между тъмнината и светлината, между правдата и неправдата. И аз се моля, изберете истината на Христос. Направете една крачка във вярната посока и Бог непременно ще извърши своите небесни послания и небесни обещания, реализирани във вашия живот. Който направи една крачка към мен, казва Господ, аз ще створя две огромни, божествени, святи, бащински и любящи завинаги в неговия живот. Нуждаем се от Бога, защото Той е наш Творец Създател. Той е дълго търпелив, много милостив и твърде жалостив. Един Бог, който не държи сметка за годините на човешкото незнание. Един Бог, който е способен за малко да се гневи, но за много да прощава. Един Бог, който разчупва проклятието и безнадеждето в човешкия живот, обръща в извори на радост, чистота и божествена сила. Благословение от род в род. Желаеш ли твоите деца, внуци, правнуци да се къпят в чистите извори на божествена чистота и ела при кръста? Покай се. Протегни ръка към небесното милосърдие. Кажи думи със съкрушено сърце. Господи, нуждая се от Теб. Не съм Те познавал. Но ако Ти си Творец Създател, ако Твоето милосърдие днеска е ангажирано с моята личност, аз Те моля, мило с мене грешния човек. Защото имаше кръст, свето разпятие, и имаше думи на божествена любов и сила, агония и болка. Отче, прости им. Те не знаят какво вършат. Днеска прошката на Божията милост застига твоето сърце. Утре човечеството се намери пред затворена врата.
Мнозина ще чукат и викат и ще молят Бога: Господи, отвори погила ми, за да чуят безуспешните и крайни Божии думи. Махнете се! Вие, които сте вършили беззаконие, презряли милостта на моето удължено Господне лято, счели за просто нещо заветната кръв на Божият агнец, презрели молитвата на Църквата Христова, благословението и благодатта на моето милосърдно сърце. Махнете се! Аз никога не съм ви познавал. Не пожелавам на никой от зрителите и слушателите, които слушат това послание, да чуе тези думи. Добро нещо е да се смирим, за да се превърши живият Бог в нашия живот. Добро нещо е Бог да протегне ръка и извади от блатото на позора, умие в кръвния извор на Христовото помирение и запише имената ни в книгата на живота. Вярвам, че е време, защото не е многото думи, а една съкрушена молитва и твоя живот ще бъде променен из корени. Умолявам всички, които слушат и гледат това послание, нека в знак на смирение да положим дясната ръка на сърцето си, да затворим очите си и отправим нашето човешко сърце към святият Бог. Така се е видяло угодно на Бог да каже: със сърце вярва човек и се оправдава, с уста прави изповед човек и се спасява. Моля ви, скъпи приятели, нека да извършим искрено тази молитва пред Бога, който е наклонил ухо и сърце към тези, които ще кажат тези благодатни думи, заветни, блаженни и завинаги. Нека да кажем така: Отче святи, аз ти благодаря за Твоята божествена любов и милост, която показваш на мене, грешния човек. И аз те моля, Господи, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Измий ме с пресвятата си кръв. Запиши името ми в книгата на живота. Това смея да моля и прося. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин. И така, скъпи приятелю, ако си изказал тази молитва от дълбочината на твоето човешко сърце, знай, че ти очакват приближаването на Господните стъпки. Знайте, че очаква гласът Божий, който ще каже добри думи за теб. Знай, че ти очаква кръвния извор на Христовото помирение, вечен живот, чрез вяра в Божието име. Знай, че Божиите обещания ще се разпрострат на тебе и твоето семейство. Защото сам Бог е казвал: повярвай в Исуса Христа и ще спасиш ти и дома ти. Разбира се, това е основата на нашето учение и християнска вяра. Вечен живот чрез вяра в името Божие. Това е първото, към което Бог устремява човешкият поглед. Това са думите Христови, изказани в Светото Писание. Първо потърсете Божието царство и Божието правда, и всичко останало ще ви се прибави. Ако вие сте потърсили днеска Божието царство, то непременно сте го намерили. Вие се раждате от Божия дух. Вашият човешки дух се съчетава с Божия дух, за да има едно реално и прието от небето послание. Човешкият дух, съчетан с Божия дух, единствено и само могат да свидетелстват, че сме Божии и са наследници на Христа. Бъдете благословени и носете благословения за родовете си. Носете мир. Нека от вашите духовни утроби да потекат онези чисти, обещани святи Божии води. Нека вашия живот да бъде уподобен като добро дърво, посадено при потоци води, чието плод идва на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, що вършите, да благоуспявате. Сега смятам, че е редно и да опитаме от Божията изцелителна сила. Защото сам нашият Господ казва: ако не видите чудеса и знамения, никак не бихте повярвали. Спомням си в много наши телевизионни предавания, както в Русия, така и в Съединените американски щати, хиляди по хиляди и в България, когато хората са молили с тази молитва, са получавали изцеление. Вярвам, че и това предаване никак няма да остане безучастно и безрезултатно за хората, които ще призоват нашият Господ Исус Христос.
Защото ако ние човек сме ограничени във време, обем и пространство, той е неограничен в милост, святост и всеприсъствие. Ще се помолим, но ще помоля, ако имате евентуално хора страдащи, които са дори извън пределите на България и където и да се намерят, имате желание да се помолим за тях, преди да започнем самата същинска молитва, може да издигнете ръка към небето и да кажете името на съответния човек. Много резултатни хиляди по хиляди такива молитви, отправенче с издигане на ръка, са достигали и страдалците, и божественото изцеление никак не е закъсняло до тях. Може би в хода на нашите радио и телевизионни предавания, за хората, които проявяват интерес и любопитство, ние ще дадем шанс да зададат своите въпроси. Ще се радваме, когато получим вашите отговори, че Бог ви е докоснал, променил живота, осветил светлина и милост, изтерил благодат и божествено право. А сега нека да насочим самото си внимание към божественото изцеление. Ще се молим с тази молитва и Бог ще отговори на молитвата на Божиите светии. Отново ще ви призова в знак на смирение кротост, защото Бог на смирените изпраща своевременно благодат, а на горделивите се противи. Нека в знак на смирение отново да положим дясната ръка на сърцето си, застанем пред Бога и измолим Неговата божествена намеса за божествено изцеление. Моля ви всички, които слушате и гледате това предаване, нека да се помолим на глас с тази кратка молитва за божествено изцеление. Нека да кажем така: Отче наш, небесни наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцеление, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своят единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал: там, където двама и повече хора са събрани в Моето име, и аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И Те молим в името на Христа. Жой фарлово риведейт, в името на Господа Исуса Христа извикаме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати и отстранени със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез вдигане на ръка или чрез дрежка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин! Вярвам, че Божия Дух е задействал своя механизъм на божествено изцеление. Може би мнозина са получили по време на тази молитва посещение под форма на топлина, тръпка или олеяване. Това са реалното действие на всемогъщият Бог. Бог е дух, в Него живеем, движим се и обитаваме. Ще очакваме с голяма радост и вашите послания, вашите отговори, вашите изпратени писма или написани по интернет свидетелства за изцеление. Защото сам Господ е казал, че с вашето свидетелство и кръвта на Божият агнец вие побеждавате света. Искам да проверя хората, които са с костни заболявания. Обикновено след тази молитва мнозина от хората болките им се увеличават. Но това не е причина за съмнение и неверие, напротив. Най-много изцеления стават след третия ден на молитвата. От десетките хиляди писма или устни потвърждения, ние забелязваме, че около 80% от хората свидетелства за изцеление в третия ден. Разбира се, с Бога доктрина не се прави. Той е неограничен във власт, той е неограничен в право и никой не може да промени Неговата божествена воля. Човек може да получи в 4, 5, 6, 7 ден, а духовните хора, които ще разберат моите думи, по подобие на апостол Павел могат да чуят: доста ти е, Павле, благодата ми, Бог в немощ се прославя. Бог да благослови всички слушатели и зрители.
Бог да изпълни с мир сърцата на всички братя и сестри по лицето на цялата земя, търсещи, жадуващи за правдата и истината на Христовото учение. Амин.